Господин премиер, на работната вечеря на лидерите днес предстои да обсъдите темата за отношенията Европейски съюз с САЩ в контекста на резултатите от президентските избори в САЩ. Какво предстои за напред според вас? Аз не очаквам някаква промяна в отношенията между Европейския съюз и Съединените американски щати. Те от край време са ключов стратегически партньор на Европейския съюз и в този контекст смятам усилията и от двете страни да продължават към надграждане на тези отношения. Така че не очаквам някакви изненади. Все пак трябва наистина с оглед на смяната на администрацията да положим повече усилия за по-бърз контакт, но посоката е ясна според мен, така че няма какво толкова да се очакват изненади. И все пак, как ще се отрази изборът на Доналд Тръмп за президент на щатите в отношенията в България? Ами нека не забравяме, че Доналд Тръмп сега е 47-ми президент, беше и 45-ти президент на Съединените американски щати и всички си спомнят, че нищо драматично не се е случило. Напротив, отношенията са били добри и тогава, така че потвърждавам тезата си, че не очаквам някаква промяна. Наистина това са ключови стратегически отношения между Европейския съюз и Съединените щати, съответно между България и Съединените щати като държава членка от Европейския съюз. Има ли надежда за нас, българите, визите да отпаднат? Работим много активно в посока да се изпълнят всички критерии, след изпълнението на които ще бъдат отменени визите и ще се пътува без визи, но все още процентът на откази е висок. А в това отношение Министерство на външните работи провежда програма, която да, как да я нарека, образователна, да речем, програма за тези, които кандидатстват за американски визи. И по този начин смятаме, че този процент ще бъде понижен, тъй като за да отпаднат визите има строго определени критерии, които трябва да бъдат изпълнени. Именно един от тези критерии е процентът на отказите, който все още за България продължава да е висок, но тенденцията има към намаляване. И с оглед на програмата, за която ви споменах, смятам, че ще изпълним и този критерий. Тогава няма да има никаква пречка по отношение на това българите да пътуват без визи. И днес дойде информацията от румънският външен министър, че по отношение на сухоземния Шенген за румънците ще отпаднат препятствията и визите. Как стои въпросът с България при положение, че ние вървим пакет с тях? Има ли разговори в тая посока? Ами има много положителни знаци. Основното, което ще кажем, че ако отпаднат за Румъния, ще отпаднат и за България. Това е категорично е така. Имаме позитивни разговори и очакваме и такъв положителен знак от страна на Австрия основно и на останалите, разбира се, държави членки на Шенгенското пространство. Така че каквото се отнася за Румъния, това се отнася и за България. Очакваме в скоро време да има такова решение. Аз не искам, за да не предизвиквам съдбата, да казвам предварително, да не казваме хоп, преди да сме скочили.